Дали годините ни правят по-добри, по-мъдри, по-смирени, по-послушни? Дали с годините по-малко ни боли, когато пак вратата се затръшне? Дали животът планове крои за нещо по-добро да ни се случи? Дали зад всяка болка не стои по-лъч надежда, който да получим? Когато пак се доверя, отново ще получа за отплата нази безразлична пустота и болка в сърцето и душата. Дали заслужих своята съдба, щом толкова безрезервно се раздавах на хората, прощавайки греха, а с болката в душата си заравях?